Какво става, момчета? Пак съм тук. Измъкнахме се двама от майншафта. Това е четвъртия епизод. Да. Аз съм Митко Бомбата и продължаваме Survival. Гледай го това. Продължаваме Survival. Направи ли дъмакирката? Дайте. В Аз чест. отивам за обсидиан. С дъмакирката. С по-друго да го изкопам. Кол? Какво? Кол няма? Не знам. Аз ще обера това и ще направя книги. Букшелф. Нека да почнем. Не е така. Не е слушай. Така, вече имаме диаманти за енчантинг и за дъмакирка, нали, да справим, да изкопам обсидиан по-точно. И така ще имаме за енчантинг и за портал. Да, Другите диаманти сме го оставили, защото не ни трябват за сега. като имам форчун тогава. Добра ли фермата за шугар? Да. Колко? Чакай де, сега ще събирам и във водата. Които са паднали. Аз не мога да правя торчо, виж ли ти е така да купам. Що не мога да направиш чарчо? Няма колко. Как да няма? Виж в честа. С рудите има. Сигурен ли си? Да, сигурен съм. Аз ги сложих. Аз не видя. И сега ще виж. И това още не го разбрах, защо са не си сърцата, ще махна ресурс пак. Да, махни го и ще ти станат нормални. Значи стак 59. О, да, вече са червени, Да. да. Стак 59. О, перфектно, ще стигнат. О, лава тук ме да. Как ще да па? Кожата да взема. Тук само лава има, бе. Там отиди към това. Какво беше? Към майншафта имаше обсидиан. Той тук има обсидиан, ама лава навсякъде. Освен да пусна водата, постоянно да се тече. 41 книги стигат ли? Не, Няма повече шугър. Не, чак, има още 20. Сега го намерих. Четиридесет и седем. стига. Окей. Вземе дърво да направим букшелфове. Вече един обсидиан имам. Прави, гледай. Това. Дърво за колко малко не ми стигна. Чакай да видим дали има някакво друго. Има. Окей. Сега трябва да ходя за дърво. Защото ние сме зле с дърво. Нямаме. Миче, използвахме, правихме такива работи. Да, Митко, тук знаеш, това е перфектно даже да направим едно мостче за към другия бряг. Човек просто ако не е водата, целият обсидиан до сега да съм го изгубил. Трябва да не стигне това дърво вече. Да. Ето тук смених вместо тикви, сложих и дини. За да имаме. Кравите, добре са. Има 6 крави. Така.
Охо. Не си, бе. Ти още снимаш? Да. Че нещо много се бава с колко седем човек. Ако искаш да спра на пауза и... Не, аз мисля да се пак. 15 букшелфа направихме. И една книга остана ли? 2 книги останаха. Добре. Перфектно значи. Направи един лък. 2, ако искаш, не знам. Не, един. 2, 3... Готово, направих и лък. Добре. Железен меч има ли? Да. Добре, идвам. Да идвам. Ти ще направиш енчант и все пак ти снимаш. Окей. Нали си стигнал до това, че? Трябва тук. Хвърли ми един диамант все пак. Да. Чакай един. Някой ми посочи. Нека келиш. Взема диамантите. Една книга. Идваш ли? Да, идвам. Ето ти обсидиан. О! Че е останал? Си. Чакай, аз ще кажа къде да го направим. Така. Трябваше да оставиш и един букшел да направиш, после няма нищо. Нямаш. Ето тук, виж. Ето тук някъде. Или па ето тук до това. Слушай, тук, ето. Ето. Те ще се ударят в това. Така ли? Okay. Сега я виж с кирката ми, че и книгата. Аз първо ще видя. Значи кирката ми е Unbreaking, меча, Smite, лъка, Unbreaking, книгата Fortune 2. Добре. Значи аз ще енчантвам книгата, явиш ли се? Книга Projectile Protection 4. Лък Power 3. Меч Sharpness 3. И кирка Efficiency 3. Перфектно, на мен е Unbreaking, на тебе Efficient ще стане работно. Ама аз първо ще енчантвам това Fortune 2, все пак ще такова ми скока на диамант. Да. Остава? Не знам. Точно. Гръм ли беше това, не знам. Нещо отвънка. Добре. Не знам какво беше. Я сега дали се режда. Така. Ето сега, например, прави порта. А сега, ако, например, сложа пак кирката, дали ще се е реснало да видя друго? Не. Май докато е енчантна няма да се развали. Я правичка да видя какво ми се пада. Efficiency 3. Другите няма смисъл да ги дойдеш. Добре, дай да легнем да спим, ако искаш. Или ще ходим в недър направо. Дай да легнем. Защото така се бъва по някой път не мога да лягаш. Да, точно на мен ми е такова. Сега флинките и желязо. Така, готов ли си?
Да. Ако и Ендерман ще да го убие. Да, аз го. Два О, са. два. Айде, аз ида. Лекво бягат и двамата. Баси идиоте. Аз стоям към оня там. Гледай! О, има зайци! Защо се телепортира така? Митко, има зайци! Добре. Мани няма много години, които ще се телепортира. Добре. А, така. Аз ще газа първи. Ще става тук някакви работи. Ето до тебе. Ела, тук. Двата дойдох. Да, това не е честно. Къде отиде? Едва ги идет. Че става работа, че направо гъс. Митко, за тебе един. Махна се. Влизам, ти не влизай, чудо. Добре. Джо! Да идвам ли? Не, Чакай ти още не си. Ти ще кога да явно влизам? ладно. Безопасно. Чакай, че занимавам с един. Убих го, ама нищо не... Перла пусна. Имаме една перла, Митко. Окей, портал е на безопасно място, но хората се не виждат. Опа, и другия дойде. Чакай да го убия него. Портал е на много такова шибано място. Аз ще се занимавам с това интервал. Поне имаме една перличка за сега. We need to go. Тук добре имаме Sandstone. В къп Sandstone, бе. Чакай, бе. Какво беше това? Аз го забравих. Soul Sun. Да. Колко кварц виждам, ама това е на много шитаво място, този портал обаче. Чакай, аз ще скриншот на координатите. Браво. Готово. Аз къде си взема работа, защото ви ги оставих. Добре. Я ще дойда да видим дали Ендерман е там, да го отрепим. Къде си Ендерманчо? Ето го. То къде му те мръсника, къде отиша? Къде отиде този фан? Къв... Тия Ендермани за първи път виждаме така, се телепортират и не нападат. Чакам. Ще размножа животни, докато Митко дойде. Само с тази си докараме прасета, овце и зайци, но зайци има наблизко. Някой зомби като падне морков, ще ги привлечеме. Тази кокошка поиска. Така. Митко явно е заглушил. Явно има шум при него. Хайде, сега влизаме в недъра. Имаш малко шум при мене. Така. Чувам гаст. Аз па нищо не чувам. Чакай си усила звука. И гаста ето там. Дай от тук да излеземе горе. Горе има някаква платформа. Бат, какво направи, бе? Излезнах от сървъра. Така, къде си? Отидем нагоре. Да прави ли двойно или не? Не. Не, окей. Сега ще купам кварци, че съм 26 лева. Ти ще чакаш това. Пише. Да, но аз книгата, защото на Кирка Unbreaking ми показва и не се знае какво ще това. Мен Efficiency 3 ми показва. Аз ще джабна кирката, каквото се падна. Efficient 3 няма смисъл, човек. Аз по-добре Unbreaking да имам. Какво да енчат? Не ти си прав, оставя.
Добре, кирката е че. Лъка ми е Power 3. Меча ми е Sharpness 3. Чакай, къде отиваме? Защо не излезна този път? Не чувам гаста. Да, я ви чуя. Аз има ли смисъл сега да дигам или не? Има много ясно, ти дигай. Защото ти го обираш, дали? Не убирай ти. Да. А що излизаме нагоре? За да видим гаста, да вземем начинец за по-друго. Гледам да се... Ама... Като гледам не излизаме, човек, какво става? Ако си дай се върнем, защото тук не виждам път. Отиваме много нагоре. Да. Да. Няма смисъл. Чакай. Къде е пътя, бе? И да дохна тук. Така. Ево е тук, аз го намерих, аз го намерих. Намери ли го? Да. И аз гаста го намерих. Бас. Къде е пътя? Връщаме се. Видя ли го? Да. Сега правя платформа е на там. Знаеш. Ето ти още не дървак, трябва ли ти? Не. Чакай, аз ще да оставя. Ох, ле. Човек не мога е малко, бе. Не е много шитово място, е, човек. Но виждам доста кварц. Да, ако искаш да слезем, а? Ще направим стълбичка. Не знам. Човек, тук е опасно. Да. Дай да слезаме там долу. Това кварц може ли да го направят на по-шитово място? Нали нямаш важни работи? Не. Не взимам XP-то. Си тези мотори, бе, на... О, Аз не ги чувам. аз ги чу. Кой дел си? 19. 20. Над нас обаче има доста кварц. Мисля се, че... къде отивах аз? Скоро ще дигнеш. Е, бах си лавата, човек. Море от лава тук направо. Аз съм 20. Този път не можахме да учим портала, обаче.
Не всеки ден велик. Аз съм 20 още. Ще си взимай кварца. Къде? Еми, там под тебе къде беше. Да. Как няма портреза е? Спокойно бе, младеж. Ще спа малко не да рък, като ми трябва да някъде се качи. Чувам гаст. Ти? Да, и аз. Обаче после как ще се намерим, не знам. Аз викам, моторто при мен реже дърва. Двадесет девет съм. Аз знаеш какво ми си направил? 33 години. Два пъти? Да, два пъти. Може после като видя кирката да ми показва хлопчета. Да, и аз всъщност така ще направя. Но кирките дали ще не стигна? Това е въпрос. Да, защото на мен ми остава последна кирка. И на мен е последната ми кирка. Аз съм 23. Чувам ги гастовете. Шит, при мене. Айде, поетни топка. Че как викаш направо ме оплаши, бе. Викам това падна, бе. Шит. $30 съм. Чувам как ти стреля. Айде то при тебе иди. Що е? Не знам. Верно поставя, не знам. Я чакай, ще спръсна. Отново съм тук. Аз ще се връщам, защото мен ме фана шовето вече да седа тук. Защото после ще се изгубят, ако съм близо до това. Даже не знам къде след. Аха, сетих се. Охо, още кварца. Даже виждам. Не разбираме за какво копаме този кварц, като имаме скелет спавнер. Ми не сме го направили. Еми, то ще направи на бързичко, то не му трябва батерия, трябва само табелки. Аз не знам как се прави. Аз знам. Еми ако искаш дай да ходим да копаме, да го правим. Еми, аз съм 33 лева почти. Аз съм 25. Ако искаш, не знам. Аз ще им чакна два пъти. С тия булбичи да се прибере.
Аз с 25 лева ще се прибера. Аз съм 33 лева. Я ми кажи координати. Само да стигна до портала и ще ти кажа. Защото тук още кварц копа. То даже мен киркът няма да ми стигне за 30 лева, човек. Едва 26 съм. Добре, аз съм 33 лева, няма смисъл повече да купам. От тук ли дойдох? Аз не знам къде дойдох. О, чекай, разбираш. Някъде отгоре дойдохме. Откъде отгоре? Аха, видях откъде горе. Даже още кварца видях тук. Ей бе! Не знам какво става при мен обаче. Някъде отвънка. Чакай сега, догоре. Тъпи пигман. Трябва ми недър рак да се изкача. Толкова недър рак мисля, че ще ми стигнат. Гледай, сега не мога да излеза тук. Тук. Нека се качим. Айди, честито. Печили ти. А? Печелиш. Печела аз. Готова съм при Nether портала. Значи координати. Хикс минус... Пише в чата. Добре. Аз намерих пътя, намерих. Намерих онова, дето направихме стълби. Сети ли си? Да. Нищо, да ги имаш, дай пак. И така ще гледам координати и ще се деориентирам. Иначе аз пак по това се ориентирах и дойдох. Аз отивам към холма. Ма не ще умите, то кварц пак ще ни потрябва за къща некоя. Намерих пътя. Добре, аз съм в холма. Тук ще си довърша. Между другото, не знам дали си гледал това Survival, дето убивам дракона. Да. И преди да отида да убия дракона, на меча ми показваше Looting 3. Така. Убивам дракона с май 4. Да Как фак. стана? Как става този номер, не знам Да просто. фак. Няма да се променим. Аз тук ще отида някъде да убия някое зомби нещо. Не, всъщност сега ще отида да си фана конче. Ти къде сложи нещата? Ага, ето го седлото, да отивам за кон. Мисля да си фана бял. О, види ли си пребрал? За друга книга ще има ли? Какво с друга книга? Така. Не знам. То много малко сърца, но нищо да го видим. Кожа има ли? Кожа не. Чакай, май трябва да има едно. Да, има едно в първия чест, дето слагахме там. Трябва 3. За книга. Да. За книга ти трябва само една кожа. О, да. Добре, някакви на крави няма ли близо? Аз нали прекарах? Много бавен кон. Не ми трябва. Ще го убия то. Значи тия мит, който съм пробвал, ще го убивам кони. Чухте го. Както да. Не исках да го правя, но после. Може би клипа се проточи. Чакай да ни чамна само. Добре. Fortune 2, Sharpness 3. Книга. Да. На второто пожелавам Fortune 3 бал. Fortune 3. Ето бе. На Кирка кирка. Ей, перфектна. Edition 4, Fortune 3, Unbreaking 3. О, не, че. Значи в следващия епизод казвам координати на Митко и отиваме за диамантите. Да. Добре, мога да свършим този епизод вече. Само да си видя коня. Бъде този е бърз кон.
Чакай сега и да го изпробвам на блокче, колко скача. Така. Перфектно, човек, просто не знам. И Fortune 2 книга има отделно. Нали до 4 блока също може да скача? Другата ми кирка е Efficient 4. Едно. Да, до 4. 4. Така. О, бах си бързия конфиг. Дай ми коня, бе! Добре, ти го справи. Добре, 4 блока не мога да скача, но ще може да ги скача 100%. Чакай. Добре, 3 ги скача. Добре, дай ми коня. Чак не ето, бързо се пара. Аз друг ще си дам. Добре, момчета, това беше от